И че вика сериозен question. Какво според теб ще се случи с милениал поколението, жените, в скоро бъдеще? Когато те влязат в менопауза. Отговорът ми според мен е, че нещата ще бъдат много зле. Болката и като цяло нашата болка на всички нас, от политиките, които ще бъдат избрани, бъде ужасна. Тая жена, първо, това е TikTok, първо ще прочитай тук хаштаговете. Хаштаговете са хаштаг millennials, хаштаг single life, хаштаг over 30 TikTok, хаштаг single, хаштаг living with parents, хаштаг mindset. Сега превеждам тия хаштагове. Millennials, други думи тия, които са родени 90-те. Самостоятелен живот. TikTok за хора над 30 години. Хаштаг необвързан. Хаштаг живее с родителите си. Хаштаг начин на мислене. Това са хаштаговете на този TikTok. Това е само скриншот, то нали е видео. Нека да прочетем какво тя е написала. На 37 години ставам тази година. Била съм необвързана повечето време от живота си. И живея с родителите си отново. Работата ми не ме радва много, ама вая добри пари. Имам спестявания и те ми подкрепят да мога да водя живот, който аз обичам. Пътувах из целия свят и работих в чужбина. Тя от Англия. Работила е в Сингапур. 12 години подред. И продължих да правя избори, които никой друг на моята възраст не правеше. Дори и да мога да променя какво аз избрах, не би го направил, не бих променил нищо. Трябва да живееш живота, който ти искаш. И да правиш изборите, защото, а не да правиш изборите, които си мислиш, че е правилно, че трябва. Да чувстваш така правят другите, може би така е правилното. И тук вика британка е. Такова, успяхме да разгадаем мистерията. Дайте да видим какво казва жената. Кат, демит. Може би трябва да цъкнат. Нека да чуем какво казва. Пет неща, които научих след като живях с родителите си отново в продължение на 2 години. Значи тя 12 години била в чужбина, Сингапур, не знам си къде. И вика пет неща, които научих след като се прибрах да живея обратно с родителите си. Първото нещо, което научих е, че живота ми сега е много, много по-малко самотен. По време на COVID и така нататък живях сама и наистина, наистина изпитах и живях той то ти да си самотен. The difference has made to my life coming back to a house full of people such a difference. That they are humans. Вика, нали голяма разлика има сега като се прибрах и като живея отново с родителите си в къща пълна с хора. That I love. Number two. И живея с хора, които аз обичам. То, на майка ти все още и пука дълбоко за теб. Тя иска да знае къде си тръгнал.
Кога ще се върнеш? To text when you arrive. Иска да й пратиш текстово съобщение, когато пристигнеш. When you're leaving. Когато си тръгваш там. She can't sleep properly until you're home again. Не може да спи спокойно, докато не се прибереш обратно. I'm 36. And as annoying as that... Аз съм на 36. That can be sometimes a small price to pay and... Дори това понякога да бъде досадно, това е малка цена, която плащаш. It's actually quite nice to have someone care. А пък е приятно да знаеш, че имаш някой, на който му пука за теб. Three. Life is a lot easier. Трето нещо. Живота става е много по-лесен, като живееш с други хора. I'm a single dog mom. And I... Because I'm a single dog mom. Аз съм самостоятелен родител на куче. No, you cannot compare it to actual children. Вика, знам, че не мога да сравняваме с истински деца. But having someone to be home for the dog. Но да имаш някой вкъщи, който да се грижи да кучето, да не му е самотно, докато няма. Not feel guilty about it, because there's... И не се чуташ виновен, че кученето сега е само. There's four of us in the house. Yes, I do my own washing. Holding my hands up. И вика, да, пера се сама, но ако трябва съм честна, повечето готвене се върши от майка ми. Това е нещо, за което трябва да помагам повече. Но като цяло да имаш повече хора в къщата. More people in a house to share the daily shit and life at... Които да помагат за покъщната работа. Men. Number four, I... Е приятно. Второ нещо. Има много повече данък, не данък, ами пари останали, след като си платя разходите. Have a lot more disposable income. And yes, I do help pay my... I pay my parents' rent, I help. И вика, да. Помагам на родителите им да си плащат найма. Pay towards the mortgage. Плащам найм на родителите им, който отива към ту ипотеката. The horrendous electric and gas bills we've had over the past 2 years. And I still have... И помага с плащането на абсурдните сметки за ток и газ, които идват последните 2 години. Знам дали знаете, в Англия зверски се вдигнала цената на тока и отоплението. More disposable income to actually live and do stuff with my life, as well as still be able to save for my future, you know. Но все пак ми остават повече пари, които мога да харча за каквото аз поискам, както и да спестявам за своето бъдеще. И чудесно, ако спестява в паунти, колко ли спестява за своето бъдеще и колко ли чисто и просто задържа едни жетони, които другите принтират и постоянно ограбват нейната покупателна сила. What's wrong with wanting to have more disposable income at the end of the month? I'm not going to feel guilty about that. И вика, и в края на краищата, какво още има за това, да остават повече пари спестени в края на месеца, вика, няма се чувствам виновна за това. Ама кой ти каже, че трябва да се чувстваш виновна? And number five, which I think for me is the most important. И пето нещо, което според мен за мен е най-важното, откакто се върна да разживея отново с моите родители. Is how much happier it's made me. Колко по-щастлива се чувствам. On paper it shouldn't. На хартия би трябвало да не се чувстваш по-щастлив да живееш отново с родителите. I came from living in Singapore. Идвам от живот в Сингапур. High-rise fancy apartment in town. Живеех в един луксозен хубав апартамент на висок етаж в центъра на Сингапур. Town, overlooking the marina. Който гледа към лодките, към марина, как беше на българ? Going on boat party weekends. И виждаш и ходиш на партита по лодки през уикендите. Fancy brunches. Отиваш на обяд с колеги и колежки в хубави ресторанти. Living back with people that I love and having family around with. Но да имам възможността да живея с хора, които аз обичам и моето семейство. Me. Still single, just like I was single in Singapore and living overseas. But I've learned how much happier it makes me. Съм по-щастлива сега, въпреки че пак съм необвързана, както бях в Сингапур. Jesus. Да. Задържа от коментар. И този вика, как е устарялата с толкова много, защото видимо изглежда устаряла. Като имам преди, че британците виждат слънце само 3 дена на година. Тоест вика, ами наркотици, цигари и алкохол. A tsunami of unacknowledged and displaced regret headed our way. Jesus Christ, dudes. Какво ще прави, като умрат родителите?
Това обяснява, що изглежда все едно на 50. Никакъв шанс става ли на ден 36, гледа се 1.50. Не знаят, че кожата има нужда от слънцезащитен крем, дори и отгоре да има облачета. Този човек каза, че така изглежда остарява, защото тя много на слънце, без да се мажи. She's so happy. Jesus. Уф. Не знам, че ще задържа коментара. Просто да ви го споделя, защото смятам, че е силно. Вика, мисля, че нейните лични избори са окей. Поне не е самотна майка, която сега да е озлобена, или пък да е проститутка, или пък да е OnlyFans, така нататък. Или пък да използва някой мъж за собствена облага. Не всеки е роден да бъде добър родител или като цял родител. Както и не всеки е роден да бъде програмист или пък такъв. Не. She looks 60. I'm 37 this year. I've been single. Jesus! Наистина изглежда по-бързо според мен, или може би не знам как изглежда жените на 36, не знам. Jesus, човек! Знам, ви си знаете. Дайте, продължаваме напред. Иска да го споделя с вас, защото сметам, че е интересно. Ей, минавам през чата на въпроса.